Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов. Това е Market Flash. Ще разгледаме по-интересните събития за седмицата. Започваме с новините. Тази седмица в началото няма важни новини, но в четвъртък 14.45 решение за лихвените нива в еврозоната, 15.30 заседание през конференция на изявление на Централната банка Европейската. Интересно да видим дали ще има нови парични стимули, защото Германия, Австрия и Холандия са против. По същото време инфлация в Съединените американски щати и в петък 15.30 продажби на дребно, където се очакват по-сериозни разминавания в предишните прогнози за данни, така че това може да доведе до по-големи колебания в валутните двойки с участието на американския долар. Продължаваме с графиката. Евро-долар остава в един тесен нисходящ канал, изпълнен с по-голяма волатилност. Този канал се определя основно от средната линия на Болинджер и тази нисходяща тренд линия. Ако погледнем на дневна графика, ще видим, че наистина това движение е изпълнено с големи колебания. Долар и иена. Тук имахме пробив в възходяща посока. Цената за сега намира подкрепа на това ниво, което от съпротива става подкрепа. Това е сигнал, че покачването по-вероятно, но докато не видиме подновяването му, което за сега още не е ясно, докато не видиме подновяването, не може да започнем да очакваме възходящо движение. В същото време трябва да погледнем ето това ниво като доста важно. И защо го слагам? Защото започва покачване пазара на акции, апетита се връща и това обикновено води до покачване при долу иена, така че в следващите седмици не трябва да се очутваме, ако видим достигане до това важно ниво на съпротива. Сега трябва да следим дали тази подкрепа ще остане подкрепа и дали ще поднови възходящо движение. Странично движение при паунд долар, тук политическата картина е все още доста неясна. Така че всякакви движения са възможни. Имаме по един фалшив пробив двете посоки останали в рейнджа. Най-важното нещо за хората, които се интересуват от паунда, е да следят новините, които излизат. И макар че тази седмица се очаква да е с по-така слаби новини, не толкова важни, трябва да внимаваме. Австралийски щатски долар, тук имаме пробив възходяща посока, покачване, цената стигна от предишно ниво на подкрепа, което става съпротива, вероятно ще бъде преодоляно. И ако погледнем ето тази нисходяща тренд линия, цената скоро при пробив на това ниво скоро ще достигне до нея. Фундамента, разбира се, не е добър при австралийски в Австралия, данните, които излизат, така че това е по-скоро една корекция в цялото това движение, което се развива в момента. Новозеландски щатски долар, тук подобно нещо се развива, започна корекция и двете валутни двойки, както долар и иена, печелят от подновяване на риск апетита. Започна корекция и тук, но за сега е в доста ниски нива, така че единият вариант е странично движение да влезне, другия вариант е да имаме покачване, сало покачване. Долар, канадски долар, имаме пробив в нисходяща посока. Това се случи заради така по-агресивно настроенията за затягане на парична политика Банка на Канада. Събитието беше тук. И това доведе до нисходящото движение, така че следващ таргет, който не трябва да ни очудва, е последната подкрепа, която имаме около 1.30. Разбира се, имаме с всички такива големи свещи, имаме изтощаване на движението, така че корекция до средната линия на Болинджер не трябва да ни очудва. Затваряне над средната линия на Болинджер ще ни покаже, че започва някакво най-малко странично движение. Преминаваме към индексите. ДАКС, това, което говорихме преди две седмици, остана в така, намери подкрепа на предишното ниво на съпротив и започна покачване, така че възходящо движение. Следващото важно ниво е ето това, разбира се, и върха, който имахме от лятото. Подобна ситуация при другите индекси, S&P проби възходяща посока, така че покачването се
подновява и скоро ще бъде тесно последния връх. Подобна ситуация при Nasdaq и при Dow Jones, няма нещо различно, което да коментираме. Петрола VTI остава в странично движение. Евентуално може да очакваме пробив в възходяща посока. Ако това се случи, следващия таргет ще е нивото 60.57. Оставане в по-широк рейндж, разбира се. Имаме промяна обаче при златото. Започва корекция, цената затвори под средната линия на Bollinger. Имаме голям magic candle, който затваря под нивата на последните, може би, 10 свещи, така че започва корекция и тук трябва да се въоръжим с търпение. Това беше Market Flash, надявам се да ви е харесал и да ви е полезен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.